Вървя по плаж, за който рекламните брошури казват, че е по-широк от този на Копакабана. С пясък, за който френската и италианската ривиери могат само да завиждат. Една от перлите на българския морски туризъм. Като българка би го представила иначе. Там, където Добруджа среща Черно море, има едно място с името на най-красивата Йовкова героиня. Магично и вдъхновяващо, като самата нея. Албена. Не е трудно да се влюбиш. В Албена. Нашата история започва на 24 август 1969 година, когато тук започва изграждането на първите хотели. През лятото на 1969 година курорта посрещна първите си гости в новопостроените 7 хотела, а официалното му откриване стана на 24 август същата година. На тези исторически кадри Албена се открива лично от държавния глава Тодор Живков. Неповторими са фасадите на сградите, решени с изящна орнаментика, а стъпаловидното застрояване на хотелите дава възможност почти всички стаи да имат изглед към морето. С уникалните си природни дадености Албена бързо се превръща в най-представителна визитна картичка на българския туризъм. Тук идва на посещение и самият Фидел Кастро. В 1974 година отвориха гостоприемно врати още 28 хотела с 10 160 легла. Построени на самия плаж, съседство с девствената гора Балтата, хотелите Гергана, Славуна, Мура, Елица, Нона, Боряна изненадват с модерния си архитектурен стил и с удобствата и комфорта, който предлагат. Албена 2019. През 50 годишната си история Албена преминава през най-различни етапи на развитие. От държавна собственост става частна и се превръща в пример за успешна приватизация. Запазвайки природата непокътната и развивайки най-висок стандарт за туризъм, Албена остава една от най-желаните и най-незабравими дестинации в Европа. Времето тук не е толкова астрономическо или историческо, а просто е хубаво и лятно. А хубавите спомени, красотата, приятелствата, които се раждат тук, са извън времето. И всеки трябва да си отдели време, за да го изживее. Наслаждаваме се на един магичен полет на Албена, без думи и извън времето. Dress.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Benna. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Benna. Happy birthday to you.